Сашо, той е верен мъж, доказал го е неведнъж. Всичките момичета желаят с него да си поиграят. Ани е голяма поспалана, но в бижу е първа смяна. В часовете се не връща и на Цецо не е тъща. Боби в Мездра програмира и от футбол той разбира. Иска той да влезе в парламента, но непонятен е за него регламента. Виктор Авиатор е голям, самолета вдига сам. Леля Пепа следва той и е нейният герой. Габи историята обича, а Спарух след нея тича. Тя е и велика шахматистка, спешка конят и притиска. Вълва отново идва притеснена, Георги липсва на терена. Показва му червен картон и повишава своя тон. Ели сгради проектира, но за дискотеките умира. Вика пъшка и крещи, Тони Стораро ми пущи! Емо с блясък и обем, вее дългия перчем, с биология и химия се мъчи, дано на изпитите да сполучи. От задачите Иван получи тик, той е нашия академик, учителите имитира и на сбирки все препива. Ивелин в буркана бил е пак на лов, да търси капчица любов. Има двойка пак на теста, за секунда вдига 200. И насяда най-отпред, уроци знае тя безчет. В Music Idol ще се пробва тя, че по пеене е най-добра. Йоана пак ни муфти долно, пари събира за контролно. Чалга речник е за нас, кючеците играе в захлас. Коци баскетбол играе и за NBA мечтае. Пак от НЛО се крие, параноята ще го затрие. Доктор Криско го наричат, забележки все при него тичат. Пак с всички се заяжда, Сатанасова къл ги поражда. Левски пак ще имат матч, Любо е фагитката викач. Той на много изпити се е явил и всички до един ги е разбил. Магина Илян е луда фенка, мисли да му става младоженка. Дали матурите ще хване, та адвокатка тя да стане. Back it up, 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 back it up.
Марто на попица ни заведе, цяло стадо той поведе. Капитали рисува всеки ден, непонятни са те за мен. Миха на училище я няма, в театъра играе драма. Нова роля тя получи, в Бродуей безспорно ще сполучи. Кайчо Фароня на класа, карти цъка в часа. Задачи има на дъската, но куп момичета в главата. Петя всички провокира, все косури ни намира. С името задачи ги подава, тя пък всички ги решава. Ти не идва на училище с прическа, явно не е спала пак нощеска. Вечно тя с всички спори, но никой не разбира за какво се бори. Отличник на класа е нашата Рали, обира всичките медали. На помощ винаги ще се притича, защото всички ни обича. Party ain't done, party this body got started like gun. It just begun, big action. Pop up the volume, speak up last gun. Shake up the ground, shake up the ground. Симо телевизора си пуска, испанските сериали не пропуска. Чуждите езици той владее, в кръчмите по масите дивее. Следващият пък е Слави, с вицове добре ворави. След всяко негово сказание следва минута мълчание. Теди пак истеряса, няма ли как да ми ряса? Като финансистка ще се прояви, тича и крещи 5.93. Тония Спарухов в шатрата седи и на Сараджова мили думи пак реди. С волейбола той е запознат и знае всичко за кобрат. Хриси от Слави се оплаши, иска да го напърдаши. Вместо чао казва тръгвам аз, че контролно имам този час. We like to move it, he like to move it, move it.